600. То нека мине и това. Четиристотин и двайсет! На кой да го пиша тоя методи? На тебе! А? 500! Чакай! Тези в толкова комбо. 380! Стига! Много моля, заповядайте в зоната на кантара за претегляне на конете. Ездачите, които ще вземат участие в народната кошия, заповядайте тук при коментаторския пулт за направата на стартови списък.